Разкажете ни за списанието, което издавате. Списанието, което издаваме, се казва Rosebud Magazine и то е предназначено за голяма част от по-богати заможни мъже в Северна Америка, които имат повече време и пари да се занимават с висококачествено градинарство. Имаме около 500 000 читатели. Първо искам да благодаря на списание Rosebud, че избра Coiffure Beauty за реализирането на този голям проект. Всички, които дойдат в България, харесват нашите момичета и това ме наведе на идеята да направим един конкурс, с който да привлечеме нашите красиви девойки, които да имат възможността по този начин също да ги покажем и на останалата част от света. Вили, разкажи ни за реализацията на конкурса. Конкурсът ще се проведе на 15 и 16 октомври. Ще търсиме момичета с естествена и натурална красота. Наши известни знаменитости, като артисти, музиканти, дори политици искам да вкарам в журито. 12 само ще имат възможността да бъдат във вътрешността на списанието на плакат. Ето, по този начин. И ще имаме първо място, първите 3 и ще има големи парични награди. И искам да призова да изпращате кандидатурите си към нас с снимки и информация за обратна връзка на имейл newfacesearch@gmail.com. Самете химикалка и пишете newfacesearch@gmail.com. Това може да промени вашия живот.